Сирената тревожно виеше. Ден на Ботев. Ден нападнали за свободата. Изправих се и от прозореца се вгледах в гъмжащата тълпа по булеварда. Видях застинали на място хора, но множеството бързаше насам натам в безмислено усърдно суетене. И ми се поиска да извикам: човече, спри се! Една минута само. Не чуваш ли куршумения съсък? Не виждаш ли затегнатия клуб? Не дей слепей пред смъртни рани. Склони очи пред кладите горящи. Не трепваш ли пред майчиния писък по мъртвите им синове? Една минута сведи глава на тоя свят, на тоя ден, обагрен в черно и червено, от най-чистите и най-смелите сърца, пролели своята кръв, за да си свободен ти, човеко.